Сега към водещата международна новина. Израел потвърди официално, че лидерът на Хамас Яхия Синуар е бил убит в град Рафа в ивицата Газа. Той беше смятан за стратега на безпрецедентното палестинско нападение срещу Израел през октомври миналата година, заради което и избухна войната в ивицата Газа. Възможно ли обаче ликвидирането на Синуар да доведе до край на боевете или по-скоро ще доведе до нова ескалация, разказва международният ни редактор Любомир Бояджиев. Яхия Синуар е бил ликвидиран по време на рутинна операция на израелската армия. Военните са разполагали само с информация, че в сграда в град Рафа, южната част на ивицата Газа, са се намирали бойци на Хамас, но не и че сред тях е бил самият лидер на групировката. Яхия Синуар се криеше на мястото, където нашите сили нападаха от дълго време. Не знаехме, че той е там, но продължихме да действаме решително. Силите ни идентифицираха трима терористи, които бягаха от къща на къща. Те атакуваха терористите, които се разделиха след като бяха обстрелвани. Яхия Синуар избяга сам към една от сградите. Израел разпространи видео, заснето от дрон, в което се вижда ранен мъж, представен като лидера на Хамас, точно преди да бъде убит. Държавата Израел се разправи днес с Яхия Синуар. Подал убиец и терорист. Яхия Синуар е терористът, архитерористът, който планира и извърши 7 октомври, когато бяха убити толкова много невинни израелци. Деца, жени и възрастни хора. Яхия Синуар беше обявен за лидер на Хамас през август, след убийството на предшественика му Исмаил Хание в Техеран. Синуар беше най-издирвания от Израел и е смятан за стратег на безпрецедентната атака от 7 октомври миналата година. Смъртта му едва ли ще сложи край на конфликта, но според Израел това може да е стъпка в тази посока. Въпреки че това не е краят на войната в Газа, това е началото на края. Към народа на Газа имам едно просто послание. Тази война може да приключи още утре. Тя може да приключи, ако Хамас сложи оръжията си и върне нашите заложници. Редица световни лидери реагираха, като обявиха, че елиминирането на Синуар трябва да стане повод за прекратяване на войната в Газа. Този ден е повратна точка, както и военен успех за Израел. Казвам това, като мисля за израелските семейства от 7 октомври. Този повод трябва да бъде използван, за да бъдат освободени всички заложници и да бъде окончателно прекратена войната. От Берлин, където пристигна за среща с лидерите на Германия, Франция и Великобритания, Джо Байден определи вчерашния ден като добър за Израел, за Съединените щати и за света и заяви, че е време да се продължи към прекратяване на огъня в Газа.